što dovoljno. A? Абе, че ги имам, газ, че ги имам. От Колко пиене е раз. домашния брой? Чико! Има окажа. Сину! Кай си, бе? Ти имам куйчата, ти имам, кай си? Вораjo си, маймун. Абе, какъв враjo пеколо си? А, коя? Той вора, аз съм Господ, бе, Ти бе копо, престань. Кой Господ си ти? Та добри немощни ангел да бе. Ти бе копо. Аз дарай Кико от Тамара. Сега съм дарай Кико, море, вече нормално да Кико съм дарай Кико, било све. Значи ти бе, Айде, море, те можем... измъчай го. Измъчай го. Не ми се моча да го моча. Изсери го. Не ми се моча. Изсери го да ти. Пробвай намъчай се, море. Пробвай мъчай. Ще пробвам да гебам. Писни, брат, писни. Айде, даре! Се разлеми! Се разлеми, пете! Айде, дойде! Даре! Айде, пете, айде! Айде, даре, мой мили, даре! Айде, качкаме! Идете две пичи по пете. Не има да ще врати после Даре! Кой, идо, бе! Идо, яди, кой нормален, А ти мал се ядиш, а? Не, я сам две пичи, ама я сам без съм... Ама ти ще иди, зато две иначе 4 газ. Ама само две... Брат, моча в тука. Абе, си нормален, си, я тука моча да гебам. Ето се